Здравейте, приятели на розите! Отново съм в подножието на Рила планина, на това поле пълно с диви розички, наречени шипки, и сега пред вас ще направя едно присаждане, за да видите как се случват нещата на практика. След като придобих някакъв опит, ще ви кача и снимки на присадки от миналата година, да видите как се развиват. И така, заповядайте! Това е шипчицата, която съм си избрал. Тук съм оголил от всякакви будли. Може да се направи и по-ниско присадката, разбира се, но за да се види хубаво в видеото, ви я правя височко и така. Основно нещо, за да се случи една присадка на Т-образ, е да видите дали има сокодвижение. За целта е тук на по-високото откачаме, отрязваме и виждаме дали има сокодвижение в подложката, защото това ни е дивата подложка. Ако нямаме сокодвижение, приключваме с експериментите. Ето, тук се вижда, че подложката отделя и е мазничко. Това е важно. Виждате ли как лъска? Без това нищо няма да стане. В момента, между другото, сме началото на юли месец и това ще е или будна пъпка, или спяща, нямам никаква представа, но със сигурност, тъй като вече имам доста успешни такива в природата, ще имаме поне 50% успеваемост, а защо не повече. Ето мястото, където ще присадиме. Идеята е, че трябва да правим бързо операцията, не да се мотаем, защото всяко забавяне води до изсъхване на подложката и следователно това ни дава по-малко шанс за прихващане. Показах ви в началото на клипа откъде си взех калемчета, от които ще взимам пъпки. Ето го калемчето от дворна роза. И тук, тъй като е дебеличко, ще вземем и от долната част и на това калемче. Ето тук има една хубава пъпка. Една хубава пъпка, която ще наместиме в нашия Т-образ. Днес ще присаждаме на Т-образ. Другия вариант да присаждаме на пъпка на шипка на роза е чипбъдинг. Но той се използва при по-слабо сокодвижение. Така, да си направим първо Т-образа. Първо хоризонталния. Осчето трябва да ни е дезинфекцирано и твърде остро, за да може да реже добре, без да се мъчиме. И след това вертикалният разрез. Няма нужда да натискаме зверски, просто докато се... Така, след това си повдигаме кората пак внимателно. Ето, от едната страна. Това припукване е много добър знак, че имаме страхотно сокодвижение. Без да се мотаеме, отлепяме пъпката. Коя си бях избрал? Тази. Ето е сега пъпката. 45 градуса, плитко. Подминаваме пъпчицата. Тук вече може да сложим пръстчето. Дърпаме. Това е свалянето на пъпката. Сега, отдолу не се пипа, но трябва да извадиме дървото. Това става с едно движение. Хоп, ето така. И сега трябва да наместиме пъпката в Т-образа, без да се мотаеме, защото това вече е критично. От тук нататък действаме по възможно най-бързия начин, за да спуснем надолу пъпката с помощта на ножчето. Тя се инати, защото сега е в клип. Така. До това положение е достатъчно. Няма нужда да натискаме супер много надолу. Притискаме хубаво така с пръсти, умерено да видим как ще легне. И отрязваме, като трябва да слеземе малко под първоначалния Т-образ. Това ни дава гаранция, че всичко ще влезе отдолу. Ето. Пъпката е отдолу. Идеално. Следва привързване. Ефтина лента, ПВЦ. Почваме отдолу. Отдолу. Тук си трябва вече малко и сръчност да се развие, за да може
Нали? И не се стяга много. Значи, за разлика от калеми, където се стягат зверски, тук се стяга умерено, защото приплескването на пъпката не води до нищо добро. Ето, остава отворено. Слизам надолу. Виждате, никаква сложнотия, просто са малко технически операции. Основно нещо, имаме сокодвижение и си взимаме от прецъфтял цвят калемите и съответно пъпките. Това е. Готови сме.